Така, с 3 пушечни залпа членовете на дружество Традиция отдадоха почит на Ботев и неговите четници в Скравена. Значи идеята е да първо да окажем уважение на загиналите хора. Извинявам се, че вълнение. След това да покажем на гражданите, че България има и ще има. Да покажем на младите хора, като на това любопиткото тук, момченце, мъничкото, дето само пита. И един ден да дойде при нас, като порасне, да дойде при нас и да затвърдиме духа български, който малко напоследък така позавяхна, позатихна. Дружество Традиция е създадено през 1991 година и вече има 36 клуба в различни градове в страната. Най-различни. Значи имаме фермери, имаме госпожа Парчева е учителка, Мариана е бивша възпитателка в детска градина, госпожица Зори е студентка. Колегите са от Копривщица с най-различни професии. Покойният бате Джоко беше при нас. Аз съм в ръководство на въздушното движение главен инспектор. Най-различни професии, на най-различни възрасти. Малките имаме детски секции. Най-възрастният ни дядо Живко беше горе на Вола, на 90 години. Дружеството членуват и жени. Най-младата е студентката Зори. Освен униформа, всеки притежава и оръжие. Повечето пушки са карабина Крънка от 1869 година. Огнян Маринов се гордее със своя револвер. И въпреки, че оригинален го използвам. Кажете ми, от коя година е това оръжие? 870-та. Година. 70-та има гасер 800... Не, това е 73-та. 70-та е без горната рама. И къде е използван според вас? Къде е стреляно с него? Значи в цялото априлско въстание. Цялото априлско въстание основно, значи той се казва гасер Монтенегро. Монтенегро е Черна гора и са ги внасяли от Черна гора и са се славили с много добро име между нашите революционери. Възстановките, в които се използва истинско оръжие, са опасни, за това предварително се правят задължителни инструктажи. На всяка възстановка, на всяко мероприятие, преди него правим инструктаж. Подписваме инструктажни листове за МВР и предупреждаваме. Стрелба само във въздуха, на който му засече пушката повече от 2 пъти или свърши патроните, ляга и умирва. И повече не стреля. Но много държиме на техниката на безопасност. Освен във възстановки в страната, членовете на дружество Традиция имат участие и в чужбина. Имаме прекрасни отношения с Традиция Милитария Романа. В Украйна ходихме на възстановки, но за съжаление там събитията знаете какви са. В Русия ходиме, в Чехия ходиме, в Словакия, на много места и навсякъде ни посрещат много добре, радват се като ни видят. Членовете на дружество Традиция са обединени от едно – любовта си към историята. Знаем ли ние, българите, своята история? Ми впечатление, че доста малко внимание вече се обръща на историята, доста се преиначават фактите и според мен трябва да се повече да се работи в тази област.